Предаването в развитие продължава. Първо с поглед към търговията на турските пазари и включване от колегите от Bloomberg Истанбул. Bloomberg Executive Producer, изпълнителният продуцент на Bloomberг Симин Демоканев в Истанбул. Здравейте, Симин. Каква е търговията на финансовите пазари? Лирата се срина и се търгува над 17 за долар за първи път от декември насам. Днес тя се понижава с над 2%. Този срив беше предизвикан от президента Ердоган, който в началото на седмицата каза, че Турция ще продължи да намалява лихвите, въпреки растящата инфлация. Не е ясно дали Централната банка ще предприеме незабавни действия по тези думи. На последните си пет заседания, проведени през последните месеци, Централната банка задържа лихвата на 14%, докато годишната инфлация е над 74%. Междувременно борса Истанбул се търгува на рекорден връх. На политическият фронт руският външен министър Лавров се срещна с турския си колега Чавушоглу тук в Анкара преди около час. Водеща точка в дневния ред е възстановяването на износа на зърно от Украина, който беше прекъснат след началото на руската инвазия. И двете страни са разговаряли, а като Турция се опитва да помогне с план, който да бъде прият и от Русия, и от Украина. В момента, разбира се, нямаме окончателен резултат. Много благодаря за информацията, Симин. Симин Демукан от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари в средата на седмицата.